цял матч с човек по-малко, но не изглеждаше така на терена. Съжалявате ли, че не успяхте да победите днес дори с липсата на един играч? Съжаляваме, но толкова имаме по-чисто положение на първото по време, така можехме да водим 2, защото не 3 на 0. Но много тежък матч за нас. Така разви се с червен картон, така доста усилия се правим след това, но мисля, че заслужаваме да победим, но и точката е добра. Отвън съдиството изглеждаше малко спорно вътре, как ти се видя в играта? Не мога да коментирам аз съдиите, има се кой да ги коментира. Не искам да влизам в това. Както каза, много усилия хвърлихте. Физически как се чувствате? Еми, изморен е нормално. След такъв матч играеш 85 минути, човек по-малко тежко е. Отбор на Славя така е добър отбор и имах своите шанси, но за радост можаха да ги вкарат. И пак казвам, според мен нашия отбор трябва да съжалява повече с оглед на положението. Поголен двубой с човек по-малко, поголен двубой като гост без загуба и без допуснат гол в София. Как ще коментираш? Нормално ни за това тренираме да побеждаваме не само в София, където играем, така не се получи днес. Надявам се следващия матч да победим. Ще две тежки мачове с Черно море и Ботев. Каква е настройката на отбора към тези двубои? За нас всеки матч тежък. Видя се и първия кръг и втория, така всеки играе срещу нас 100%. Няма лесен матч, трябва да играем 100% и да вземем точка колкото може повече. В тази връзка попитахме един твой колега относно формата на първенството. 10 отбора и конкуренцията как е вече след четвъртия кръг? За мен е така много равностойно първенство. Всеки отбор може да бие всеки и така според мен това е плюс. Чисто физически ще издържите ли толкова много мачове? Ами пак се повтарям, много къса подготовка имахме за нашия отбор, така не само за нашия, за всички отбори. Не можем да се подготвим така на 100%, но леко по леко мисля, че нещата се получи.